Добро утро! Днес в по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време. Около и след обяд облъчността ще се увеличи и на места ще има краткотрайни валежи с грамотевици. Максималните температури ще бъдат между 31 и 36 градуса. В София след обед около 32. Вятърът ще бъде слаб до умерен от северо-запад. До обяд в планините ще бъде предимно слънчево, след обед ще има валежи и бури, като по-интензивни ще са явленията в централната част на Стара планина, Родопите и Странжа, ще има и условия за градушки. И на морето днес ще се развива купесто дъждовна облачност. След обед и вечерта на места ще има краткотрайни валежи. Температурите в курортите ни ще бъдат между 28 и 31 градуса. През следващите дни температурите обаче в страната ще се понижават. Ще има и слънчеви часове, и краткотрайни валежи, и грамотевични бури. Утре ще вали на много места в цялата страна. В сряда валежи главно в западните райони. Максималните температури през следващите два дни ще бъдат предимно между 30 и 35 градуса. В четвъртък от северо-запад ще нахуе по-хладен въздух и температурите ще се понижат по-съществено. Вече в всички населени места ще бъдат под 30 градуса. Очакват се интензивни валежи и градушки през последните дни на работната седмица. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас.